Аз моята душа май си оставих хладилника. Здрасти. Ти пък, Ники. Секс. Изнервен съм много. Бързо, бавно, напред, назад, отгоре, отдолу, всякъде. Какво ти липсва? Сол. И пипер. Бира. Каква бира? Българска. Няма българска. Имам сила, но на какво се облегна? Не ми трябва бастун. Трябва ми някаква истина. Лацио не. Ищо. Христо. Bu insanlarla alakalı olmasını istemiyorum şimdi. Hangi insanlarla? İşte bu Bulgarlarla bağlantı kuracağız. Az da iskındasın Riyaren. Az iskındasın Kristalen.